Здравейте, уважаеми зрители на предаването Котаспорт на сайта котаспорт.com. В студиото сме с колегата Георги Костадинов. Както вече се превръща в традиция, в първата част на предаването ще говорим по актуални теми от изминалата седмица. За мое съжаление, като че ли най-актуалната отново се явява за ЦСКА София и по-точно за махането на прословутото тире. И защо трябва да е за това съжаление? Нали така си изрази адвоката на ЦСКА София? Прословутото тире. Точно така, но защо трябва да е за това съжаление? Защото не е за моя радост. Кое за съжаление виждаш тук случая? Че... Давай, говори. Кое трябва да е повод за радост за тебе? Давай. Да го няма въобще ЦСКА, то нито тирето, нито ЦСКА. Какво да говоря? Така или иначе ЦСКА го няма, има ЦСКА тире София, давай. Явно и ЦСКА тире София. Какво ще се промени като махнете тирето? Че ми е много интересно. И да го махаме. Аз нямам намерение да махам нищо. Има си юридически процедури, просто които се спазват. Добре. В крайна сметка клубът е откупил емблемата. Освен това е от фалита на автентичното дружество ЦСКА са изминали достатъчен период от време, който вече позволява клубът да направи промени в своята регистрация, в своето име и нищо нелогично няма в цялата тази работа. Не знам защо трябва да се правят драми. Може би защото вече няма къде да казвате тирето. Може би това е вашата драма. Той един път като тръгне име, това ще се остави така. Еми това ще стане така, ще бъде дребно заяждане. То не е заяждане, значи когато се казва истината, не мисля, че е заяждане. Да, до сега си беше ЦСКА тире София. Само че като се премахне от регистрацията, тирето. Пак ще бъде тире, така ли? Влез в търговския регистър и пак ще се говорим. Чисто хипотетично, това все още не е станало. Единствено в търговския регистър ще има второ преименуване на Литекс. Окей, така да бъде. Това не променя нещата. Това, което ще се промени всъщност. Това не променя обаче нещата с тирето. Просто няма да го има тирето. И няма да го има. А вие се наричате запетая удивителна. Но ще го има в историята. Окей, това е най-важната тема. Това е най-важната тема за, по принцип за лескарската общност. А за лескарската? Дали има тире или няма тире? Като не е важно, защо експлоатирате тази тема? Ако искате си слагайте и други препинателни знаци. Ако тирето ва дразни, долна черта, горна черта, кавички, скобички. Нищо не ме дразни, всичко е окей. Нека да погледна и таблица за класирането, те нещата са ясни. Абе, не знам колко са ясни нещо, много втори места е на база се събраха. И втори вие дори до тази не мога стигнете. Ние колкото сме стигнали... Колкото сте стигнали, стигаме вече, така ли? Достатъчно. Какво ще го погребаме, Левски? Видно е първо, че няма да го погребваме. Второ, че повече от половин България няма да позволи да бъде погребан. Еми, именно аз точно това ти казвам. Ти викаш, който направихме, какво сме направили? Ние какво сме направили? Какво сте направили последните 12 години? Кои? След 2010. Левски или феновете на Левски? Феновете на Левски, там казах и предното предаване, поздравление и поклон за феновете на Левски и за цялата общност. Но за клуба Левски, мисля, че последните 10-12 години се направиха много глупости. Исторически справки, давай сега актуалната тема. Тирето ли е толкова актуалната тема? Всички сайтове и телевизии гръмнаха. Нормално. ЦСКА маха тирето. Ама как? Много ми е интересно как се... Адвокатът обясни. Много ми е интересно. Дари, ама ми стана много интересно как това е ЦСКА, обаче ще маха тирето. Значи изписва се от някъде ЦСКА без тире. Съобщава се по телевизия ЦСКА без тире, обаче махат тирето. Еми, явно в регистрация така. И настана... Често признавам си, самата регистрация не съм виждал в търговския регистър. И настана една страхотна еуфория, че се маха тирето. Зависи от това еуфорията. Уж това си е автентичното... Уж това си е автентичното... Такъв, унакъв... Добре, сега нека защо трябва... Не бивала радост, че се маха тирето. Кой е казал, че е автентичния клуб? Много хора. Включително ръководни фактори в клуба. Това не е автентичния клуб. Но това е клуба, който се припознава от многобройните привърженици. Ето, докарахме до там, че сам се оказа, припознава. Който се припознава от многобройните привърженици. Това искам ти кажа. Думата припознава. За какво спорим в момента? Аз за нищо не споря, просто ти казах да кажеш, просто попитах какво... Трябваше да кажа думата припознавам, така и това много те радва. Не ме радва изобщо. И като кажеш припознавачи.
Кажи, какво ще се промени, като се махне терето сега? Нямам никаква идея. Това ми беше въпроса. За мен много по-важно да се променят нещата на терена. А дали ще е с тире или без тире, все тая. И какво не ти харесва отпък на терена? Еми, има какво да се промени още, има какво да се желая. Второ място, Лудогорец, под напрежение. Еми, има какво да се желая. Поне според мен има. До някъде трансферната политика, но в крайна сметка не варя аз парите, не издържам аз клуба. Така че. А кой ще го издържа? Чуват се разни работи, нямам никаква идея. Ще се маха ли? Няма ли да се маха? Еми, сега чух, че Данел Ганчев ще да идва. Той всъщност е там. И сина на Юлиан Инджов. Еми, то всъщност, както се казва поговорката, не врата ми шия. Еми... Сега е момента за апартамента. Сега е момента за апартамента. Палмите го обявяват и апартаменти дават. Палмсбет ти, правилата прочети. Палмсбет ти, правилата прочети. Апартаменти, много награди и още безброй изненади. 2021 година започва с 2021 специални награди от Palmsbet. Което е радостна новина за червената общност, защото все пак ще гарантира някаква сигурност в клуба. Но да видим за къде, да видим все пак какво се случи. Преният път говорихме именно за това, какво се случи за напред, какво няма да се случи. Това, което виждам, поне за изминалата седмица, за тишие, освен че ще махат терето. И добре, аз не разбирам какво ще се промени, като го махнете. Що не стана? Пак и не същия въпрос. Аз ти казвам, моето мнение е какво ще се промени. Нищо няма да се промени. Okay. Колко пъти да ти го казвам сега? Лично за мен нищо няма да се промени. Защо трябва да се промени? Първо се промени името, частично. Няма да има тире. Ето това се. Същност, какво се промени, няма да има тире. Ето, отговарям ти. Ето това се промени. Колко повече да се промени? Аз мисля, че по принцип, окей, тирето се е тире. 10 000 сайта и телевизии го казаха. Въпросът даже бих казал, че по-актуалната тема в случая е това, което се случва с стадиона на Левски. За концесията. Защото това гарантира доста така сериозни дивиденти в бъдеще. Поне аз така се мисля. Нещо прекрасно се случва поне според мен. За разлика от тебе аз няма да споря по темата. Или действително за Левски това е добра новина. Чуха се и обратните мнения, че едва ли не с този ход Наско Сираков загробвал клуба. Загробвал клуба ли? Да. Което за мен е... Защо да го загробва клуба? Абсурдна теория, защото... доколкото помня, до сега сме го ползвали безвъзмездно стадиона и безсрочно. И нямало нужда от концесия. Ето не ще го каза Георги Матов. За да се плаща наем за стадиона, което на мен ми звучи меко казано абсурдно. И ще кажа защо. Какво означава безсрочно? Безсрочно означава, че утре идва представител на собственика в лицето на държавата, казва... Имаш 3 месеца да напуснеш? Може и да имаш 3 часа. Това е безсрочното. Отделен е въпросът, че ще стане всенароден бунт и никой няма да го допусне това нещо. Левски да бъде изхвърлен от Герена за... Но така или иначе, освен всичко друго, би било и законно. Така е, но концесията според мен дава някаква юридическа форма на сигурност. И абсолютно никой нормален инвеститор няма да дойде да налее едни 50-60 милиона в едно съоръжение, в случая говорим за стадион Георги Аспарухов, без да има сигурност, че ще може да има възвръщаемост на тази инвестиция. А козирка ще имате ли най-после? Естествено. Викаш, като направите концесията, ще има и козирка. И козирка ще има. Може би. Не дейте брага или сега. Що, какво ги е? Тая козирка стана историческа. И ми стана. Стана с... Аз питам сериозно. Еми, аз казвам сериозно сега. Стана историческа, да. Вярно е. А другите се... Ама като няма пари, я докарахме до строежа. И толкова без козирка. Другите сектори? Другите са далеча перспектива. Има си... Значи, нека първо уточним, че все още Левски не е получил стадиона на концесия. И да си продължа мисълта от преди малко. След като, дай Боже, се случи това нещо и получи стадиона на концесия, оттам нататък вече ръководството на Левски
било в лицето на Наско Сирако, било в лицето на Павел Корев, който все още е изпълнителен директор на клуба, може спокойно да отиде и да се преговаря с инвеститори. Ето, стадиона е наш за 35 години. И съответно се намерят пари. Естествено, че на думи звучи много по-лесно. Видяхме, че с намирането на спонсори не за стадиона, ми за най-обичания клуб в България не е чак толкова лесно. Какво става за стадион? Спорно, ако е най-обичания клуб в България. Не, изобщо не е спорно и няма, е спорно. Няма, е няма спорно. И смисъл да спорим. Хайде да. Доста е спорно. Никак не е спорно. Както и да. Защо не е спорно? Червения клуб е не по-малко обичан. Имаше си. Използваш ли имаш, преди 30-40 имаше години? Имаше си проучвания. Не, няма смисъл да спорим. Кои са ги правите проучвания? Четеш, Павел има Корев. Вече Google, търсачка, пишеш, намираш, колко ти е необходимо, какви проучвания са правени, кога са правени, кой е най-подкрепения в България. Добре, не е това темата на разговор. Окей, добре, да, еди. Няма и нужда така да спорим. Така да бъде, не спорим. Аз имам мое мнение, ти имаш това, окей, така да бъде. Та светлия лъч е, че Павел Корев каза, че вече са водени разговори, като разбира се, предполагам, че спирачката е било именно това, че реално Левски не е собственик на стадиона. Да видим. Да видим. Аз лично бягам от фенски пристрастия, от който да е било. За мен това е добър ход, защото винаги, когато един клуб е финансово стабилен, това е предпоставка и за... Аз мисля, че Левски още е далеч от финансовата стабилност. Казвам го, че това е условие, за да се постигне такава финансова стабилност. А в момента е ясно, че тъкмо ще те питаме нещо друго. Според тебе гарантиран ли е лиценз за следващата година? Да. Сигурен си? Категорично. Защото самия Павел Корев беше така понамекнал малко. Преди време ли? Не сега. Не. Мисля, че Левски лека по лека се стъпва на краката. Добре. Да се надяваме, че добрите новини ще продължават. А в игрови план стъпва ли си на краката? В игрови план, али във втората част, като направим обзора на кръга, там ще видим колко се е стъпва. Ими никого направим, значи какво акцентите минаха? Концесията, тирето? Да слагаме един бърз край на първата част. Ами, аз ти казах, ти кажеш какво се промисли тирето, аз ти казах нищо, просто няма да има тире. А за концесията пак ти казвам, значи дай Боже всеки един клуб, това е много важно въобще за целия български футбол, базата със собствеността да бъде уредена. Защото много малко стадиони имат уредена собственост в това отношение, което е пречка и за инвеститори, и за много други неща. Тук за Бургас специално не ми се говори, защото това е толкова болна тема, че няма какво да го коментираме. Апропо, само може би като за финал ми е много интересно как се намират варианти да се наливат милиони от държавата в стадиони, други, за Герена няма и един лев. Не, ми не знаете как се помолите. В Пловдив се помолиха и им дадаха. Който че и за двата клуба даха. За един 25, за другия 12, мисля, че така беше. Който както иска да го приема въпроса, към когото иска да го приема, питам как за едни може, за Левски не може. Аз си мисля, че ще може скоро време. Първо трябва като ЦСКА и Ре София да направим съвместно дружество с държавата на Евроятно. Не е задължително. Не е задължително. Не знам. Не съм юрист, не коментирам, не правя твърдения, само задавам въпроси. Не е задължително да се става съвместно дружество, защото в Пловдив беше по друга схема. Както е, това е друга тема. Това е друга тема. Еми, чистих нещата с трето с концесията. Ако искаш да кажеш още нещо? Не. По акцентите? Да сложим точка на първата част. Добре. И след малко... Не можем да поспорим като хората. Малко ме не ми е така съвсем комфортно, ама има и такива предавания. Не се заяди за Герена, там пък изявахме на едно мнение. Ами не искам да се заяждам, аз не ми е само цел заяждането. Казвам си мнението, за мен всеки един клуб, който си уреди проблемите с собствеността, е позитивен знак. Било той Левски. Никакъв проблем няма. Всеки клуб пожелавам да в България да се уреди тези проблеми, защото това е може би един от най-големите проблеми въобще в българския футбол. Там бяхме кота не спор. Еми не спор, ако искаш. Добре, слагаме точка на първата част, след малко втората с обзора на изминалия кръг.